Здравейте на всички, аз съм Илона и добре дошли в първото ми видео! За тези от вас, които ме виждат за пръв път, имам свой кулинарен блог в Instagram, където качвам здравословни рецепти, ще го оставя долу в описанието. Тъй като това е първото ми видео, исках да ме опознаете малко повече, затова ще отговоря на няколко въпроса, които ми зададохте. Като същевременно с това ще ви покажа и как да си приготвите един здравословен печен чизкейк, който ще бъде шоколадов и много вкусен, това ви го гарантирам. Така че ако ви е интересно да научите малко повече за мен, както и как да си направите чизкейка, останете до края на видеото. И не забравяйте да се абонирате за моя канал, ако искате да виждате още видеа от мен. Много важна първа стъпка, измийте си ръцете. Тук имам 400 грама натрошени бисквитки, към които сега ще добавя 100 мл кокосово масло разтопено. И е време да отговоря на първия въпрос, който е именно как реших да започна да качвам здравословни рецепти в социалните мрежи. Преди съм добавила кокосовото масло, трябва да ви кажа, че бисквитките, които използвам, са без захар. Разбира се, вие може да използвате каквито имате или каквито обичате. Докато си бъркам бисквитките и кокосовото масло, ще ви разкажа, че започнах своя кулинарен блог през 2021 година, като тогава страдах от хранително разстройство и имах много лоша връзка с храната. Блога малко или много ми помогна да се справя с тази ситуация. Като до този момент снимах храната си, но тези снимки не ги качвах никъде, защото си мислех, че никой не иска да гледа какво ям. В крайна сметка реших да се престраша и стартирах този блог. Като честно казвам, това беше едно от най-хубавите ми решения и до ден днешен го правя с изключително голяма любов. Както видяхте, в тази купа смесих крема сирене, скир и яйца. Точните пропорции на всички продукти ще бъдат долу в описанието, така че го проверете, ако искате да си приготвите чизкейка. И сега към тази смес ще добавим сироп от агаве и разтопен черен шоколад. И докато бъркам тази смес, ще комбинирам следващите два въпроса, които са какво уча и също така да разкажа нещо интересно за себе си. Комбинирам ги, тъй като смятам, че е интересно факта, че бях започнала да уча медицина, но прекъснах и в момента уча реклама в Нов български университет. Като цяло, доста малка си мислех, че мечтата ми е да уча медицина, но в последствие разбрах, че това не е така. Оказа се, че съм доста креативна и всъщност осъзнах, че искам да се развивам в сферата на рекламата. Като честно казано, съм изключително щастлива в момента. Както видяхте, към крема добавих брашно от Трошков, като той вече е напълно готов и остана само да го излеем върху основата, след което чизкейкът отива да се пече във фурната. И докато чакаме чизкейкът да се изпече, ще отговоря на още няколко въпроса, които сте ми задали. Първият от които е от какви неща се страхуваш, високо, тясно, тъмно, паяци и така нататък. Аз бях малка, си мислех, че имам страх от високо, впоследствие осъзнах, че това въобще не е така и всъщност много се наслаждавам на гледки от високо, където и да са. А относно паяците, змиите, хлебарките и така нататък, страх ми от гущери, от другите животинки не. Следващия въпрос е свързан с това как реших да стартирам своя YouTube канал. Истината е, че това ми е мечта от малка, но в последствие все нещо ме спираше или по-скоро страховете в главата ми ме спираха. Понякога имам навика да се съобразявам прекалено много с чуждото мнение и една от целите ми, не само за 2024 година, е да спра да го правя. Като благодарение на подкрепата на моите приятели, аз най-после излязох от зоната си на комфорт и предприех тази крачка, която отлагах от толкова дълго време. Следващия въпрос е свързан с това какво обичам да правя през свободното си време, като освен да готвя и да снимам, обожавам да ходя на фитнес, също така обичам да прекарвам време с приятели, да слушам подкасти, обичам да рисувам и също така да се разхождам без посока, просто слагам си слушалките, пускам си хубава музика, излизам, разхождам се, разсъждавам си и по този начин се освобождавам изключително много емоционално. Ако не сте го пробвали, не чакайте втори знак, направете го, изключително много помага, повярвайте ми.
Както видяхте, чизкейкът вече е напълно готов и е време да го опитаме, но преди това ще отговоря на последния въпрос, който е именно какво ме мотивира. И тук не искам да ви лъжа, като ви казвам, че всеки ден имам мотивация да върша стотици неща, защото това не е истината. Аз също имам своите лоши дни, в които обаче голяма роля играе дисциплината, която съм си изградила и благодарение на която всъщност не се отказвам, въпреки лошото си настроение. Дори нещо простичко, като хубав изгрев, може да ме мотивира и по този начин деня ми да започне добре. А относно друг източник на мотивация, това е непрекъснато да създавам нови и прекрасни неща, като този чизкейк, който най-после е време да опитаме, така че хайде! Не знам за вас, но аз лично съм много горда от себе си, защото това изглежда брутално. Наистина. Не само защото рецептата е моя, но защото наистина чизкейка е брутален. Препоръчвам ви с две ръце да го пробвате. Наистина божествен. И с края на парчето ми чизкейк идва края на днешното видео, като искрено се надявам да ви е било интересно и полезно и да съм ви вдъхновила да си приготвите нещо полезно и вкусничко. Много ще се радвам да ми оставите коментар долу, ако пробвате рецептата. Също така може да задавате всякакви други въпроси. Ще се постарая да им отговоря. И не забравяйте да се абонирате за моя канал, защото предстоят много интересни видеа и не бива да ги изпускате. Бай! Той е перфектен.